Съвети срещу бръчки в интернет. Моята тайна? Боря се с бръчките, докато спя. Нощен крем против бръчки Nivea Q10 Plus възстановява запасите от Q10, докато спиш. Намали бръчките само за 4 седмици за по-мека и гладка кожа, която всеки обича. Довери се на нощния крем против бръчки Nivea Q10 Plus от Nivea.